Към останалите теми. Нов проект на наредба на Образователното министерство променя класните стаи. Те трябва да станат геобразни с преместваеми стени. Чиновете с две места пък ще бъдат заменени от единични маси. В наредбата са посочени броят на кабинетите, както и изискванията към образователните пространства. В много от нашите съвещания на директорите сме поставили сериозно въпроса за наредба за учебната среда, защото беше важно да разберем всъщност какви са стандартите и нормативите за учебна среда на нашите ученици, защото до сега такава наредба нямаше. Новите моменти като единични чинове пък според директорът на хуманитарната гимназия в Шумен Валентина Тодорова отговарят на образователните изисквания. Те дават и възможност за различни конфигурации на стаята, така че тя да е интересно място за учениците. Това индивидуално образователно пространство е може би в моменти, в когато трябва детето да бъде изолирано до толкова, доколкото да бъдат проверявани неговите знания. Но в други случаи, в повечето случаи, когато трябва да се работи в екип, точно тези единични чинове създават предпоставка да се определи, например, броя на екипа. Когато трябва да работим по една обща тема, например, някакъв проект, може да съберем 5 човека и да работим. А когато всеки има индивидуална работа, той трябва да е сам, за да се съсредоточи. Ами заедно си е по-добре. Защо? Ами, по-приятно е. В наредбата е заложено и обединяване на няколко класни стаи. Те ще бъдат разделени с преместваеми стени, за да може да се конфигурират различно. Най-важното според мен е това да се получат, както е написано в наредбата, многофункционални учебни пространства, които да бъдат както като и за игра, така и като и за учене. Тези реконструкции обаче не навсякъде са възможни и това би довело до известни проблеми при по-стари сгради.